началото на циганската махала. Към момента сме проверили 323 лица, 161 МПС, като имаме образувани 3 бързи досъдебни производства, като 2 са за управление на МПС след употреба на наркотични вещества, 1 след употреба на алкохол над 1,22. Също така сме задържали 12 лица, като 9 от тях са мигранти, а другите 2 са извършители на кражби. Тук се намираме в близост до град Николаево. Само на това място имаме установено на 5 адреса незаконно съхранение на дървен материал. В момента с колеги от горските стопанства изземаме материала и образуваме 2 досъдебни производства и за останалите правим земни проверки. Също така извършваме проверки съвместно с НАП, както и с безопасност на храните, като сме извършили проверки в 2 заложни къщи и 2 автоморги с цел установяване на вещи и предмети предмет на престъпление. Сега ли?